двете ръце. Това е волята, проявата на любовта. Правиш първата стъпка. Броиш до шест. Решил си вече да правиш добро в света. После започва приклякането. Слизането вътре в живота. Да направиш това, което си решил. Направил си някоя погрешна стъпка, отстъпи назад и поправи грешката си. По който начин правиш доброто, по същия ще изгладиш и злото в себе си. Тези движения напред и назад вървят по права линия. Тези обяснения ви давам за първото упражнение, което представлява първата стъпка в живота да правите добро. Изпълнявайки упражненията, при всяко ново движение, което правим, трябва да борим бавно и ритмично до 6. При колениченето, коляното едва да допира земята. Движението напред и движението назад отговарят на новата теория на двете течения. Едното – електрическото, другото – магнетическото. Тякога у унези сили, у които волята не е разумна, избухват моментално, а унези, у които съзнанието се проявява, тези движения са пластични. Следователно, всички трябва да се стремите да имате пластични движения на всичките си удове и мускули, да не изглеждате като дресирани. Трябва да се върнем към първоначалните божествени движения. Това не са обикновени упражнения а упражнения, които се правят според законите на природата. Внимавайте как се правят те ритмически. Ако ги правите така, ще имате полза. Всички упражнения следват известен закон. Ние ще се постараем да схванем закона, доколкото той може да става ритмически. Това са прости упражнения, но умът ви трябва да вземе участие в тях. Когато застанете на един крак, да няма никакво клатушкане, колебание, защото това показва едно нервно състояние. Всяко колебание е един симптом, че има известни елементи, които са извън вашето естество и с които трябва да се справите. С десния крак имате едно влияние. Това е активната страна на електричеството. А при левия пасивната страна. Влиянието на магнетизма. Ако с десния си крак правите добре упражнението, а с левия не можете, това означава, че вие сте активен. Затова ще гледате да уравновесите движенията си. Ще отправите вашата мисъл нагоре към Бога. Ще отправите любовта си към Него. Изчитайте, че тия ръце са Божи. Изявявайте волята си и Бог се изразява в вас. Божията воля действа. И като прекарате един път така ръцете си, Бог е, който прави това. И ще видите, че Той добре ще ви подейства. Воля. Воля трябва на всички. Дяволът само с воля се държи. Само с воля се изпъжда. Ето защо. Ако правите тези движения, ще възстановите хармонията. Те са основани на един велик закон в природата.